Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Магнус Стрит и тук при мен е Кикун. Кажи здрасти, Кикун. Здрасти. Това е неговия сървър, да го покажем, какво ще кажеш. Айде. Задавих се като ядох бойница и виждате, аз съм читер, ха-ха-ха. Не, това е плагин на опнатите. Аре, тук това е спауна. О, защо натиснах компаса? Ето го спауна. Ела тук Кикун. Да го покажа самото място. Ето, виждате го. Защо трябва постоянно да използвай компаса? Смече бъде. Ето го спауна. Ей, това са вилиджери. Ей, там е моята къща. Това е Warp PvP. Warp Shop, да им покажем. Макар че аз нямам много пари, затова не мога да си купа. Затова айде на Warp PvP. Ама не, ела на Warp да им покажа на какво има. Добре. И им покажи какво пише на табелите там. Добре. Малко лагва, понеже сега снимам. Ела горе. На тия табели. Ето и с компас. Ако имате проблем с щупенето на неща, се обърнете към главния хостър. Кикун, Skype Янкито 255, тук Change, дето да си купуваш. Малко е объркано. И вижте сега, това е банка. Ама аз имам доста пари. Ето е така. Ето виждате, ето тук. Аз вече го цъкна. И така да им покажем. Колко време сте седяли в сервера, толкова пари ви дава? Да, тук съм. И сега, тук това е в ремонт. Има Ench Table. И тук също има ремонт. Има Ench Table да си таковате. Да. Mob спаунер има, за HP, за... Да, ама само ти кажа, че моб спаунера го няма. Тук е. Просто е под земята. Да, ама така не могат да се спаунват, като са под земята. Могат. Карай. И аре да им покажем и... Ти всъщност имаш ли къща? Не трябва. Ела на War PvP. PvP-то бързо го направихме. С World Edit. И това е VIP стаичката, откъдето можем да гледаме. What the fuck? Къде ма спална, бе? Отвънка. Не, спална ма на някакъв... Не да... както и да е. Да, тук сме. Не можем да бъркаме с честа, ама можем да го чупим. Ако, например, нещо стане, може да ви телепортираме горе, или ако имате проблем. Ако имате проблем, се обръщайте към мен. И за да може да избягате от PvP-то, от другата страна има... Но скоро време ще бъде забранено PvP-то. В смисъл, не да забраним PvP-то, ами да не бягат. Защото така е малко нечестно. Само прави. Не е по-добре с Iron. Абе, такъв е живота. Той не че пак нещо стана, ама нищо. Не бе, така бе, само трева. Ето е така може да излезете, ако имате лодка, ако си носите лодка с вас, значи тук има една. Която ще бъде убита от мене. И аз ще наблъскам малко лодки. Стига толкова. Чай малко, че аз съм бъгнал. И това беше. И ще стигнем към извънредните новини. Извънредни новини! Ще има Еван. За какво? Еван съкровище. Повтори пак, защото спрях клипа без да искам. Ще има евент съкровище.
също ще има след Тихо, сега съм аз. Който мини нашите евенти, ще бъде възнаграден с диамантен меч левел 100... какво правиш? 127. Това е най-силния меч, всичко е под 127 и с един удар убива абсолютно всичко. Това беше първата новина. И втората, да. След 2-3 дни ще има нов клип, в който ще има нови неща в сървъра и ще ви покажем. Да, следващата новина е, че ако влезнат около 2 човека в сървъра и те разбият малко така, популяризират сървъра, както ще да е, ще има специален евент, в който ще има около 12 купче на арена 12 по 12, която ще е пълна с честове, с най-хубавите неща за оцеляване. Последното е, че като започнете, ще имате диамантен сет, ама не оръжия, не дрехи, ами оръжия и сет дрехи златен. Добре, и да отпразнуваме това, като се отида в хоума и си взема пиратките. И да отпразнуваме това. Аре, ти му мели... майка. Добре, това беше, приятели, исках да ви кажа тази информация с съдействието на KikoCraft.